Здравейте, аз съм Юлиан Радунов от списание Хайком и като дългогодишен фен на Междузвездни войни винаги съм искал да мога да се сражавам с светени мечове, да бъда и джедай и сит. И докато скоро това може да стане само с физически копия на светени мечове, които са или много скъпи, или много чупливи, то вече тази мечта може да стане реалност благодарение на този комплект с добавена реалност на Lenovo Jedi Challenges, който включва шлем за добавена реалност и специална светлинен меч, който се активира в дигитална среда. И сега време е да наникнем вътре какво ни чака. И така. Имаме уха! Значи първо имаме големия светлинен меч, който изглежда супер яко. Той е копие на меча на Люк Скайуокър от епизод 4 и епизод 5. Не върви в комплект с отрязана ръка, но изглежда супер яко. Супер готино. Следва шлема за добавена реалност, който идва с брандирана торбичка. Който представлява нещо такова. Както виждате, той е прозрачен. Има специално отделение, в което се слага смартфона, което трябва да го намера. И през него виждаме добавената реалност и всъщност през него се долираме. Следващата стъпка е това пречудливо устройство, което е специален приемник. Той се слага в средата на стаята, за да може да послужи като ориентир къде да бъде добавената реалност и посоката на изображенията, които да виждаме. Друго, което влиза в комплекта, са комплект батерии. Зарядно. И различни накраници за смартфоните. Единственият недостатък на този комплект, на този шлем най-вече, е, че той работи само с определени модели смартфони, то определени флагмани. За тази цел ние ще се забавляваме с тази Motorola Moto Z Force 2. Телефонът се вкарва в това отделение и се свързва с шлема. После с негова помощ специализирано приложение получаваме дигиталните образи пред нашите очи в нашия хол. При стартиране на приложението може да изберете планета и съответно какво искате да играете. Всяка една разполага с различни предизвикателства. Например на Набу ще може да се изправите в дуел с Дарт Мол или да разфасовате малко сепаратистки дроиди. След като изберете противник, активирате меча, което се съпроводено с визуалните и аудио ефекти от филма. Много яко! Към игралните режими имаме още холошах, който направим по подобие на играта Деджарик от Хилядолетния сокол от епизод 4. Има и стратегически холографски битки. Да се сражаваш с Дарт Мол в хола си или с Дарт Вейдър си като сбъдната детска мечта, не само за мен, но и за доста други фенове на Star Wars. Готиното, че Lenovo обещават много да обновяват съдържанието, дори което в момента е достатъчно. Така че очакваме нови противници, нови места, на които да може да се упражняваме със светения меч. И единството, което ни остава, е просто да се забавляваме. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал, да ни последвате в социалните мрежи и да четете списание Hi.com. Това е от мен. Приятен ден!